Има ли вратичка рая? Ако сълзите мога да върна топлото ти тяло, благите ти думи, ще плача цял живот. Чуваш ли оттам? Има ли прозорец рая? Ако сълзите могат да върнат топлото ти тяло, благите ти думи, ще плача цял живот. Кой не те ти взе, кой те бледи и те отне? Аз на колене моля сега да си до мен, да има два живота, пак ще чакам те. За Биляна специално с Хикс петицата. Че